Имаш чувствителен скалп. Имай предвид, че това, което виждаш по раменете си, не е задължително да е пърхот. Пърхота се причинява от гъбичка и се третира по съответният начин. Възможно е просто да си пресушил скалпа. Да е било то от продукти, било то от сезона, било то от липсата на достатъчно хидратация, било то от поради факта, че се къпиш с прекалено гореща вода, може да си го премил, да си го пресушил и съответно той да се лющи. Тогава решението е лесно и бързо. Използваш по-щадящи продукти, използваш хидратиращи продукти за скалпа, които са специално предназначени за скалпа. Възможно е обаче да е съборен дерматит, невродерматит. Тогава препоръчваме да се консултирате с специалист, който да ви помогне да разберете каква е причината и какъв да бъде подхода съответно за разрешаването на проблема. Хубаво е да започнете с промяната на козметиката и ако сте късметли и това се окаже, че е вашия проблем, бързо да си го разрешите. Хубав ден!